Здравейте отново на всички. За съжаление, половината част от разговора ни беше изтрит току-що. Ще трябва да обобщим някои неща в движение. На гости ми е Христо Димов, известен като Туната, който играе кеш игри основно. Говорихме си много важни неща. Ще се опитаме да ги повъзвърнем така. Надявам се да не му загубя много и от времето. Но да, се говорихме за кеш игри, за лайф, за онлайн, както е минало нивата и как при него са се получили нещата. В момента си говорихме преди да прекъснем за... Ако ти се сещаш за какво си говорихме, че в момента тотално се сконцентрирах. Ами, да, сещам се, просто не знам до къде точно е стигнал записа, да мога да продължим от там. Ще трябва да Може да ми... направим обобщение, но като цяло да. Ако искаш продължи от тук, откъдето сме започнали, аз след това ще добавя някакви неща, като нали, какво сме си говорили и как да го... Добре, да, да обобщим. Ти ме пита за тези играчи, така, които в момента искат да почнат да се занимават с покер. Какви стъпки трябва да предприемат, какво трябва да направят. Тя ще обобщим забързо за тях. Моя съвет е да се запознаят много добре с... Има доста материали в момента онлайн, да се запознаят доста добре, да проучат самата игра, да проучат колко време ще им трябва, за да реално да се занимават с това, да се направят една извадка какво ще им вземи, какво ще им даде покера. Реално. И нали, после, ако са сигурни на 100%, че това иска да се занимават, вече да почнат. Има такива курсове, които са за начинаещи покер играчи, могат да гледат. Има доста момчета в България, които също могат да им помогнат. Както се казва, така да ги въведат. И оттам нататък да почнат да работят. Най-основният им съвет към тях е да са супер отдадени, защото менталната част на това да се успешен покер играч е може би над, за мен е поне 75% от това как, до какво ниво ще достигнеш реално в покера, защото ако самият ти подход към самата игра не е достатъчно добър, ти няма как да станеш един супер успешен и добър играч. И винаги съм го казвал, че много хора са ме питали: ама ти днеска, айде да излезем примерно днеска или нещо, и аз казвам, ами не, школа да играя някъде или онлайн или нещо. Ама ти нали играеш покер, може да си починеш. Нали? Викам, да, ама там идва тънката разлика, че аз примерно си имам някаква работна седмица, имам си работна етика и реално си имам дни за почивка, както имате нормалните работещи хора. Аз не правя компромиси с тези неща реално. И това ги съветвам с тях, да не да почнат да се занимават с това и на втория, третия месец да кажат: абе, чакай, тук една-две седмици нещо ще прекъсна, ще направя. Просто стъпка по стъпка нагоре. Да, това е... Много важно, кое да кажеш, защото много хора не се съобразяват и... Нали... Нали, от понеделник до петък всички са си с някакво настроение, че тогава се работи, събота и неделя се почива. Пък ние сме доста по-обратното. Юли вечер пък. Да. То, и другия ми съвет е, примерно, много е важно за покер играча да има някаква цел да постига нещо и в професионален план, и в личен. Това супер много помага за мотивацията и за това да постигаш добри резултати. В смисъл, като се мотивирал, примерно, да си купиш жилище, да отидеш на някаква мечта на почивка или каквото и да е, не е просто да кажеш: оф, сега ще скараме ни пари и после две седмици ще тракам с пръсти. Да. Това го има при някои емците играчи, първо почва да играе и шипне на третия ден първо някоя сума, която му е окей за месеца и си казва, нали, до края на месеца вече ще играе по-спокойничко. Особено когато ами... си на стейк, да, е много, много криво за стейкъра. Ами те за стейкърите, доколкото имам опит с това, винаги иска да имаш някакъв определен обем, дали било на MTT или на кеш игри като брой ръце, защото просто може да се стекнат в кеша, да направиш 10 000 ръце
да профитнеш 450 байна и да кажеш аз спирам и до края на месеца там няма да играя повече, защото искам да си взема този профит. И като влезеш, като загубиш 30-40 другия месец, какво правим? Нали, затова има винаги определен брой ръце, който ти да трябва да изиграеш за даден месец. Поне така са сме процедирали при мен и при други момчета, които са занимавали с стейк. Ти би ли препоръчал на нови хора, които започват да влезнат в някой стейк програма или в кеша, знам, че е доста известно това, нали, coaching for profit. Мисля, от гледна точка, че ще получат урок, ще получат някаква сигурност и някакви знания и ще станат по-бързо нещата. Ами, по принцип да, ако нямат някакво покър общество, ако няма кой да им помогне, реално това е начинът да напреднат супер бързо. Но по принцип не, защото вземат супер, но тези стейбъли вземат около 50% от профита ти. Реално и повечето стейбъли искат, вземат само напреднали покер играчи. Примерно искат да кръшваш примерно 100 или 200 енел за да вземат. Нали, смисъл ти да имаш добри основи, много добри, те просто да те доизградят като играч, да те направят доста по-добър. Защото те, в смисъл, не вземат така начинаещи играчи, да трябват една-две години да те изграждат като играч, за да стигнеш до някакво ниво. Много са малко това в момента. Да, повечето искат наистина да си 200 енел крашер за да вземат. Нали? И реално ги качват ги бързо на 1К, на 2К, но ти реално пак играеш с твои пари. Разбираш? В смисъл, те просто ти дадат коучинг, нали? Но аз лично не съм фен на тези неща, защото можеш да ги постигнеш сам, доста по-трудно, но сега вече има достатъчно много програми и курсови, всичко е налично, само да искаш да работиш. Това е. И да отделяш достатъчно време реално. Еми, такива си им, да, такива си им. 200 е нео кръв. Пари, които са ти окей, без да ги даваш на някой. Еми, нищото, просто някой примерно стига 200 е нео, там са, но нещо не им стига просто за по-горе. Това им дават хората, дават им това, което не им стига. Реално, което не могат да го намерят сами. Но въпреки всичко, тие ако си 200 е нео, да кажем, кръшера със сигурност ще имаш, ще си в някакво покер общество, където може някой да ти помогне. Да, понеже изтрихме част от записа, ти каза, че си започнал сравнително от 25 енел, после си минал 50 и за няколко месеца си качил до 200 енел. С треньор си започнал, нали, като мога да обобща така, ако нещо съм пропуснал, ще му поправяш. Ами да. Си играеш тия нива, каза, че си имаш хобита, с които пък разпускаш, за да може да това цялото напрежение и свингваш, защото ако играеш предполагам от 100 на 200 енел вече и нагоре, ежедневно имаш доста така едни амплитуди от пари, които се въртят. И това нещо, мисъл, дали е нагоре, дали е надолу, това нещо, цялата тая разлика по някакъв начин, човек трябва да свикне с буквално да вижда тия пари как въртят нагоре-надолу. И да ти кажа, на времето ми беше доста стресово това нещо, което се случваше, нали, постоянно изчезват някакви пари, не малко нагоре-надолу. Но последните години наистина свикнах и въобще въобще не ми влияе нито на настроение, нито нещо, просто аз знам, че това е нещо нормално, което се е случило. И най-вече, примерно като стигнеш някакво ниво на развитие, ти вече си вярваш супер много и знаеш, че това примерно е просто нещо временно, си загубил някакви пари, които във времето ще се възвърнат и то много повече, отколкото си загубил. Тоест това най-вероятно става с опита и с времето. Няма нещо, което да го прочетеш и да го научиш и да го асимилираш, защото... Има неща, които се учат по трудния начин. Аз също в ранните си години съм бъствал супер много пъти, ребилдвал съм. Сега за щастие мога да се похваля, че доста години назад нямам такива проблеми. Но това идва с опита. Бъстваш, вземаш си някакви изводи, някакви поуки, пак.
докато един момент вече се изградиш като покер играч и най-вече като личност, защото реално ти няма как да си супер успешен играч, ако не си някакъв супер балансиран в живота си. В смисъл, трябва да има баланс във всичко. Не може да си в някаква от двете крайности и да си успешен в което и да е било. Съветваме хората, че до микронива или примерно там до 50 NL или до 25 NL по-скоро трябва да стараят да играят експлойт и да не са филмират толкова. За мен да, до 25, даже до 50 NL е само експлойт, без да... Хубаво е да знаеш примерно някакви GTO линии, но не да ги, да ги прилагаш сляпо, да кажеш, оф, тук е 3 барела, ще ги направя, разбираш. Защото той човека реално отсреща, като не знае това GTO, на тебе по абсолютно никакъв начин не ти помага. Да. Хората не ги интересува. Той си гледа ръката и си... Но, тези нива могат да се бият с някакви по-бейсик стратегии. Пак казахме по-рано, не знам дали останал в записа. Просто има някакви бордове, които може да се бетват 100% и в някакви линии да ги ползваш, нали, реално 100% от времето, което ще ти е автопрофит. Нали. Но като по-нагоре става доста по-различни, защото вече по-нагоре играчите става доста по-креативни, всеки използва някакви различни линии, вече почват и сайзовете предфлопно, вече почват да се ги променят хората. 2х, 2,15, 2,5, 3, 3,5, 4. Всякакви линии съм виждал от регови, било той на 400 NL, доста нестандартни, доста извън солвъра и така нататък. Просто трябва да се адаптираш и да търсиш експлойтите на тези линии. Ти имаш някакво такова състезателния елемент, нали, ясен, но имаш някакво като желание да батълваш прямо регове, да качваш нива. Не си решил, че постигнеш някаква цел, да речем от 400 NL и там си береш примерно и ще е комфортно и си останеш там. Искаш да катериш нагоре. И да. Да, интересно ми е. По принцип не отказва много екшен онлайн почти на никой, където играя. Там, че в момента той рейка стана толкова висок вече, че реално почти никой от реговете не играе heads up. Случвало се някой път на по 3-4 маса да се играем с някои от реговите, примерно на 400 дни, но не продължава супер дълго това нещо, защото просто се вижда, че отивате ни пари. Да. Реално и тенденцията, преди години играехме по 5-6 рега на маса, просто тогава примерно рейкбека беше 80-90% и на никой не му пукаш просто дали си по-слаб или не. И си играехме всичките, сега вече не е така, драстично намалиха навсякъде рейкбека и вече 90% от играчите бумхънтват и това им е основното. Аз съм от другите 10%, дето не бумхънтвам. Като реша да играя на някакво ниво, сядам, отварям всичките маси и ги играя. Не правиш това, сяда, надъхваш се, че не искаш да играеш промо вечерта, сядаш и гледаш там някакви регови в лобито и си казваш и бах мамо, трябва утре ще играя. Не, нямам, не ми се случва. Буквално почват се страхуват от това, че има други регови, които ще им дадат някакъв екшен. Еми... Те знам смисъл, аз не ме е страх да суингвам реално и си играя смисъл, даже и да са някакви уинъри всичките на маста, пак си играя смисъл, аз ще извлека позитиви от това нещо, после смисъл, ти реално може да загубиш някакви пари, но да научиш много повече от това, което си загубил. После ще си разгледаш ръцете, си направиш анализ и ще извлечеш само позитиви от това нещо. Да. Няма как да станеш някакъв супер добър и супер успешен, ако само бумхънтиш и играеш с по 2-3 риби на маста. И сега примерно давам ти пример, има лимити, дето няма човек, който да те вкара в някакъв спот, реално да се танкнеш цялата таймбанка и да кажеш, какво става тук, какво е това нещо, докато
вече на по-нагоре хората са доста по-креативни, вземат някакви супер нестандартни линии, докато по-надолу това нещо някак да се случи. На времето аз гледах по разни сайтове на тогава. Кешърце съм гледал и ги гледах и се чуи какво правят тези хора там на 1000 и описат тия от игране, което викам те пишули там. Да, други са игрите, смисъл други са игрите в сравнение с нали, по-низките нива. Да, то... И на мен е прено най-интересните ми ръце винаги са ставали на по-високите лимити, по принцип, които играя. Защото наистина там просто има някакъв батъл и просто това нещо няма как някой рек на стоянел да ти го направи, разбираш. Те, прено на стоянел съм гледал някакви регови и ако искаш ми вярвай, ако искаш не, за 25 000 ръце аз не мога да му намеря един блъф на ривър. Той не е блъфера, в смисъл той къс стигне до ривъра, като е ботана на ренджа си, предава винаги. Тоест не е балансирани, които си имат експлойт линия. И въпреки, че приумна теория винаги трябва коваш, там ти знаеш, че не си окей с кова, защото губиш. Е много интересно, смисъл стигаме до някакви спотове, дето знам, че човека с неговия рендж трябва да го бафира 100%. Това обаче те не го бафират. Има супер добри блокери да бафира там. Карт, прено ривъра удрят супер много повече неговия рендж, отколкото моя, но той просто казва, не, няма, загубил съм примерно 50 блайнда, другите 50 няма да че ги спестя и толкова. Смисъл това е. И смисъл това, ако ти е интересно, ако искаш да, колкото повече искаш да са батъл, ще трябва да се качваш по-нагоре. А ти също, просто на... ако имаш играч, който те надиграва, това демотивира ли те или те мотивира повече? Защото сега, ако имаш някой, който те надиграва, нали чисто технически, ти трябва имаш някакво желание да го научиш този играч и да му дадеш някакъв... Ими, разбира се, че те мотивира да търсиш някакви... В смисъл, то става много интересно, защото ти примерно аджъстваш към някакви негови линии, после той аджъства към твоите. И така е много интересно самия аспект състезателен. Докато, какво да направя? Другия вариант какъв е да кажа, в този днеска игра, аз няма да играя или сега на долния лимит, или какво да направя? Или да играеш с него на една маса и той като 3 бетни да ползва, защото... Ами ти, в смисъл, има някакви играчи, които онлайн са така доста солид и играят доста добре, но никога не съм си казвал, чакай, оф, днеска то си играе, не аз няма да играя днеска 400, защото то се седна от тук, ще почивам или еди ско, смисъл напротив. Ако искаш да се подобряваш, трябва да играеш с доста по-добре, да ги изучаваш така нататък. Най-важното според мен е пак, което казахме преди това е да доста добре да се конструираш. В смисъл, доста от играчите не знаят какво трябва. В смисъл, гледат улица за улица и не знаят какво трябва да правят примерно на лайв. Тук ще колна на фопа, пък на търна ще го мисля. Да. Не трябва да е така. Трябва... Ще колна един път. Да. После ще го мислим и после стигам и ги мислим. Трябва да си точно добре да си конструирал самата ръка, как трябва да протече, какво искаш да се случи, примерно на какъв търн, какво ще направиш, какви ръце ще бетваш за валю, какво ще блофираш, нали? Да имаш ясна идея за самата ръка, как ще протече до края. Нали, това е най-важно. Не, ай, тук ще колна един път, пък после ще видим. Оф, не е тук. Дай ти едва щата. И просто съветвам хората, които играят лайв, просто да си играят лимитите, които им е комфортно, защото наистина опитните играчи супер много усещат, когато някакъв рек или човек просто не играе на неговия лимит. Супер много се личи и по самото поведение на маста, по самото движение, как фаща чиповете, как залага. Абсолютно това е супер...
Просто е, колкото смешно звучи, елементарно за опитните играчи. Още на 5-10 минута да разбера, че ти не си за тази маса. Реално, това не е твой лимит. И почват супер, съответно почват супер много да натискат. Това е. Това е, трябва да се внимава. А общихме, че за Zoom и нормалните игри ти предпочиташ нормални, понеже там на експлойта може да е по-голям. Zoom-а, нали, също си има някакви плюсове, но пък игрите са по-трудни като цяло. Така че ако... Zoom-а, ако някой направи някой челендж с някой приятел, някакъв сайбет, измислим нещо, бих поиграл и Zoom. А то всъщност бета в момента има ли Zoom или не са пуснали още? Ами, не, мисля, че имаш някакъв, ама някакъв много нисък. Мисля, че не ръмва, даже не съм го отварял да гледам. Да. Winamax имат страшен Zoom, то Fast and Fold се казваше. А на 10 това къде ма, това... Winamax. И са го направили. Ама. Пада са, на моменти са пада и такива джакпоти като на спинките, т.е. моите са падни изведнъж долу да има dead money 100 блинда. И трябва да кажа, че 6 човека са автоматично all-in. И са големи, големи извращения. Ами аз говорих им... Ай, значи да прекъсвам. Те имало и в American Card Room някакви такива, някакви такова. То това става супер, да знам. То реално... Та, някаква мацаница, да. Окей, да колниш и с 8.2 да играеш някакъв комар, ама... Абсурд, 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 абсурд. Това е уйна макса францетата и те са кефят на такива неща. 8.2 трябва ми опреш пистолет в главата. Влизат, влизат яко. Но да, това са някакви извращения. Да. Да, говорихме си други неща за подбор на игри, за... ходове за нива, ти казва, че нали 100 блинда горе-долу трябва да е комфортно. Вариациите си ги има... Вариациите много зависи от стила на игра на самия човек. Аз, примерно, игра доста по-вариативен покер от повечето покер играчи. Смисъл, доста повече натискам по улиците, вкарвам доста пари в потовите с... И сайзовите ми са доста по-големи от стандартните на хората. Реално имам доста и овърбети по линиите и това допълнително увеличава вариацията, нали. Има доста хора, дето играят по-нормални стратегии и не са толкова вариативни реално. Аз винаги съм си мислил, че за да играеш по-агресивно някой формат би трябвало доста добре да се запознат какво правиш теоретически с подготвен. Защото, нали, не е само бет, бет, бет и какво стане, защото имаш някаква логика на това цялото нещо да го правиш. Ами разбира се, да. Трябва много добре да си подбираш правилно спотовете, къде ще овърбетнеш, да знаеш горе-долу, нали, неговия рендж, твоя рендж, така нататък. Но да, за мен това е смисъл. Не го направихме за хората, които, нали, си мислят, че ти просто взимаш чиповете и ги хвърляш те по масата и подстане. Не, не, смисъл. Аз като казвам, че използвам доста овърбет и това не значи, че всяка ръка на всяка улица овърбетвам. Просто да кажем, че имам малко повече овърбети в по линиите от нормалните покер играчи по нивата. Това е, нали? Защото, както гледаме по High Stakes, има доста хора с различни стратегии. Прено Стефан използва някакви супер стратегии, прено 200-300%, 400-500% овърбети, където само той си ги има и хората просто не могат все още да джъснат на това и играят супер трудно срещу него, така че просто всеки си намира някаква нишка, където му е комфортно да се разбере, в смисъл да знае много добре неговата стратегия каква е, нали? И да се я следва, да не се отклонява, а не просто да види там примерно някакво видео, че с някаква ръка човека е овърбетнал тук на търна и да си кажеш, ох, тя моята ръка същата, да я ще овърбетна тук, да им кой ще стане. Нали? Смисъл, трябва да имаш много добре изградена стратегия, да знаеш много добре точно защо овърбетваш в тази линия реално. И какво искаш да постигнеш реално с този овърбет. Да, ще
Да, тук. в Да. Това нещо говорих с един кеш играч, той го беше споменал, нали, според него, сега не знам, че кеш, кеш играчите имат доста едж също на турнирите, когато се играе по-слаб, защото все пак ви играете много повече ръце от емците играчи, защото Ами... на един турнир може да изиграеш 5 ръце буквално днес. Но вие пък играете с хиляди ръце на месец и по-слаб ами играта. Да. Как е, се чувстваш комфортно, предполагам, като играеш по-слаб на турнир? Ами, това коментирам последно, че когато има такива, да кажем, клуб серии, двудневни, мейн ивенти, които са супер дип, супер бавна структура, са супер много блайндове, реално кеш играчите се чувстват много по-комфортно, защото те играят много по-комфортно дип, отколкото нали, турнирните играчи. Са, като казвам, така, няма да, да, да не кажа някой, нали? Но по принцип имат по-голям опит, нали? Защото, в смисъл да кажем така, кеш играчите, честно ти кажа, биха се забъркали в някакъв доста голям под в ранните нива, нали? Без някакви, докато емтите играчите избягват, нали? Ако не са много-много солид в такова. Не са просто доста подготвени в самата игра, се забъркват още ранните нива. По-не са склонни, примерно, да 4 бет бафират, да правят някакви такива неща. Докато кеш играчите са склонни много да правят такива неща и доста да натискат в ранните нива по самите улици с някакви големи залози. Нормално, МТ-та се спазят турнирния живот, защото знаят, че е скъп. Да, да. Докато после идва обратното, нали? Реално, нали, реално после в по-късна фаза те играят много по-добре, да кажем. Те ще играят много по-добре с 25-30 байнда, отколкото ти. Нали, реално, защото те ще им е много по-комфортно, защото те играят постоянно 25-30 байнда в турнирите. Да, различни позиции. Да, имат си предимство, но... Ама пък аз гледах в Кипър на един хай ролер, човека беше си изкарал таблиците на телефона. И се ги гледаш и не му пукаш. То между другото, позволено ли е това на лайф игрите към момента на турнирите? Позволено ли е това да се прави на лайф турнири? Или явно в Кипър може? Е, абсурд, как ще е позволен? В смисъл, то се едно реално да ползваш някакъв солвър в реално време. В смисъл, по принцип, не знам преди ръката, ако си ги разгледаш, нали, ако не си в ръка, предполагам, не, но по време на ръка е абсурдно просто. Да. Трябва да пробваш следващия път, като идиш на Интера, да вземеш едни листи там, да разглеждаш, да видим някой ще ти каже ли нещо. Еми, да, да. Интересно е. Как жена ти, как приема нещата? В смисъл, имаш ли някакви такива, защото покер играч, нали, повечето хора го свързват с комар, така нататък. Еми... От началото, нали, ние сме вече... Минали сте с тази школовка. 5 да. Години и половина сме заедно. Да, както казах по-рано, вече имаме и дете. Първата една година беше трудно, нали, смисъл. Тя ми викаше, оф, 5 часа е вече, 6 часа е... Защо не си легнал, ко ста, нали? Но с времето, реално, така, мога да кажа и последните 2-3 години намерихме някакъв баланс. Аз съм оставил 1-2 дена, които да са само за семейството, нали, да им отделям тези 1-2 дена изцяло, нали, на да. Тях. Отделно направихме и доста такива почивки семейни, попътувахме доста. Даже сега ни предстои още една на 10-ти заминаваме за Кипър. Ама тая ще е комбинирана, в смисъл покер и семейство или само семейство ще, защото Кипър като каеш... Е, разбира се, че е комбинирана. Защото жените винаги си мислят, че там отиваме заради тях, пък изведнъж чака, аз ще отида малко до казиното. Не, тя... Жена ми вече е запозната в детайли с абсолютно всичко и... Няма вече мънкани, няма това, еми да, няма то, като вижда и като си говорите, нали, като се обсъждат неща и вижда, че си сериозен и това, което правиш, не е просто
тип То реално, машинки. знаеш ли, да си го кажем честно, какво виждат жените? Те въобще не виждат какво правиш, какво такова. Те искат да има някакви резултати. За това е самата Викаш, истина. не Ти ако интересува си, примерно, вариацията. не ги интересува, да. Ти не могат. Ти, между другото, като каза вариацията, аз съм сигурен, че поне 70-80% от покер играчите наистина реално не разбират вариацията. Абсолютно съм убеден. Абсолютно си прав. Абсолютно съм убеден, че реално даже и съвсем малка част не знаят какво точно представлява тази вариация, особено на живо. В смисъл, на живо наистина може си във вариация поне 5 години. В смисъл, даже и за кеша, колкото смешно да звучи. Да. Но просто жените искат да има, да виждат някакви резултати и това е. В смисъл, те не знаят, в смисъл, трудно може да обясниш на една жена какво точно се случва, какъв ти е целият работния процес. Нали. Обясняваш до някъде, нали, че трябва да някакви бейсик За неща, да нали? не И това бъдем е достатъчно. нападнати от жените, които ще гледат, ще кажем, че имаме предвид половинките на покер играчите, защото може и да е обратния случай, нали, жената да играе пък мъжа. По-малко са такива случаи, но като цяло е Не, сега, трудно. примерно, аз казвам, че като цяло има и доста жени, които супер много са кефят на това нещо, нали? Реално, но това е много малка част, реално. Нали? И жени, които се занимават, въпреки че съм срещнал някой, съм питър, с който се занимаваш, аз казвам покер. Ао, супер, реакто, но и обаче пък имах един приятел, ай вика, писах се там с едно момиче и тя ми каза, питал го с кого се занимавал, той казва покер играч съм и вика след една минута бях блокиран вече. Айде, чао! Айде, чао! Ами, да, на двата полюса са нещата. Малко хора имат някакви реални представи, нали, какво се случва. Аз съм сигурен, че ти си минал през това нещо, Еми, през имал са, годините, да, като в началото. о, той е комар, ви така, той е уной. Аз си още доста от роднините ми не знаят с какво се занимавам и така, че съм го приел и в очите на обществото съм пропаднал и така е. Абе, на никого Те не реално преча. наистина няма как да ги виниш реално, защото те реално наистина няма как да разберат самата материя. Така е, Колкото и да. да им обясняваш. Те повечето хора си мислят реално, че те наистина си мислят, ти мислят доброто, защото, нали, да не пропаднеш, да не направиш някой глупост, да не останеш без пари, така нататък. Нали, от такава гледна точка го правят. Сега, че това не им е ясно и не го разбират, и не искат да го разбират. Има и доста хора. Сигурен съм, че и ти познаваш доста такива с доста хубави професии. Адвокати, лекари, IT специалисти и така нататък са пренасочиха изцяло към покер, така И че доктори познаваме. и доктори, И да. доктори. Да, между другото, това е много интересно, защото наистина привлича ги, може би. Самата игра има някаква така тайнственост, има някаква екзотика, състезателен ефект има. Ето, както каза, ти дава ти възможност да пътуваш със семейство, да се комбинират, нали, почивка с работа. Но това се изисква време сега, нали, хората да не си мислят, че става от днес за утре, че ти си почнал от вчера и вече си на някакви по-високи Ми, нива. смисъл, за тези, които ще почват те първа с покера, трябва да са готови доста пъти да се спънат реално и да са готови да се изправят доста пъти. Да. То реално не е срамно Така да че... блъснеш банка, да си в даунсвинг, да загубиш някаква сума, така че Аз хората... почти не познавам човек, който да не е бъствал. Аз съм бъствал доста пъти. Всички сме Пак, бъствали. да, за радост, последните доста години назад не ми се е случило. Надявам, че съм се извадил поуките от предишните грешки. Да, И ти така. каза, че вече 10 години реално си професионален покерач, той се занимаваш само с това. Само Да, с 10. покер. Може би малко повече, но да, 10 с цяло това. Е да, то всички сме почнали в началото, лутани, хоби, нали, играеш някакви неща там, просто да се ориентираш на къде са. Да, от началото спечелиш някакви пари, имал съм, нали, като се върна назад във времето, супер много съжалявам, че не съм попаднал в някой покър общество, да ми помогна, да ме мотивират, нали, някакви хора, да почна да уча покрай тях, нали. Аз, както ти казах, бях там, спечеля някакви пари,
тегля ги, тракам с пръсти там 2-3 месеца, после намалеят, почвам пак да играя. Същия съм бил и аз. Нямам с кой да уча, нямам кой да ме мотивира, някой кой да ме побутни, да ми каже, да, абе, не е правиш, така, момче. Нали? Това е много важно, в смисъл, важно е, да. Ако попаднеш в някой такова общество, да ти помага, да те побутва, да те мотивират най-вече, това е най-важното. Абе, то до някаква степен има плюсове, има и минус, защото зависи и от хората и от обществото. Ти фен ли си, примерно, на такива покер къщи, дето правят разни групички и приятели? Ами да, да, фен съм, но той е за по-млади покер играчи. Сега ние с тебе каква покер къща? Да, то ще е детска градина. Докараш децата и вече всичко свърши. Да. Да, с друг режим сме вече, да. Да, въпреки че съм бил много за. Примерно преди години, сега примерно ако си на 25, 6, 7 до 30 години, ако нямаш все още деца, е супер яко. Даже в момента обмислям, да видим как се развият нещата, но много голям шанс има зимата, примерно януари, да отида някъде да грандя 2-3 месеца онлайн, някъде на топло. Да, не, супер звучи. Супер звучи. Трябва разнообразие. Ти каза, че си почиваш от онлайн игрите, нали? Лятото се пускаш и лайв. То дано да има игри в България сега. Не знам с тая обстановка как са лятото нещата и... За миналата година по това време имаха много хубави игри. Един месец играхме само 5-10 на Интера. Имаше доста така хубави игри. За жалост тази година... Освен това IPC, което спомена по-рано, и то там също пак нямаше нищо реално. Ние играехме 3-4 дена, 5-10 с само регове. Само един ден имаше примерно 1-2 фиша и другото си играхме само регове. И това беше една от причините да играе и турнира. А пък виж, то се оказало хубава причина. Еми да. Разнообразие. Ами дано да има хубави да, игри, да. Дано да има хубави игри, дано да се правят повече фестивали, защото преди години, аз поне като започвах покера, имаше доста неща, се случваха и по Златните, и по Слънчев бряг имаше някакви, обаче сега стана едно затишие такова и не знам, политиката на се промени. За жалост, последните години има доста голям отлив в почти всички сфери на покера. Като почнем от онлайна, ти знаеш, България преди 6, 7, 8 години в колко сайта можехме да играем и сега да. В колко може да играем. Ние сега реално в кои мога да играем? Еми, Poker Stars, Beta, Bwin, това е. Bwin, това е, да. И всичко, значи ние това си е. Говорихме, то прекъсна записа, че да наблягаме на основно на сигурните зали, заради разни суперюзъри, ботове, проблеми с плащане и така нататък, така че внимавайте къде се регистрирате. А, то преди години аз играех в тези... Е, да, то всички сме, нали, имаше да, разни апликации, нали, излизат, не излизат, но... Да. Но си има риск и трябва да си го поемеш и да го знаеш. Да, аз, нали, пак не знам дали остана това в записа. Мен постоянно някакви агенти ми предлагат някакви сделки, различни сайтове и аз просто не мога да си представя как може да стане цялата тази работа. Смисъл, аз как депозирам някъде, как тега, като този човек, реално аз не го познавам. Да. Еми, не знам. Бъдете внимателни, със сигурност. Да, отделно за наживо доста намаля. Намаляха нещата, където могат да се играят в Европа, реално. Почти ни останаха... Реално в Европа няма къде да ходиш да играеш примерно 5-10 на живо. В Розвадов там може би има някакви игри или... Не, не ръмват. Не ръмват. Единственото е в примерно в Кипър, където има ивент на месец и половина. И реално това е. То се стана направо част от България, Кипър. То доста българи ходят там, играят. И, да, то реално са много, доста са приятни игрите. Рейка е доста висок, но реално са би. Садна, доста ти влияе на профта. Ще имаш възможност да играеш с Фил Айви вече там. Гледам, че той почна да ходи. Патрик Антониус, легенди. Еми...
Аз точно няма как да играя с тях, по проста причина, че нали, доста от така от тези играчи покер, дете играят по-нависоко, са си продали проценти, стейкнати и така нататък. Аз си играя абсолютно сам в момента. Затова играя до към 2K NL на живо. Нали, все още са. Разбира се, че ако има някакво много хубаво 5K, ще го шотна със сигурност. Нали, реално, реално си позволявам да играя 1K и 2K на живо. То това е до някакъв степен е доста голям. Поне аз го разбирам като плюс, че си играеш със собствени пари, защото всичко си е в твоите ръце, но като примерно приемете тетата, айде да не ги обидим пак, ама 95% сигурно от играчите са или стейкнати, или са продали много голяма част от екшена. И много малко хора играят със собствени пари там. И дори да шипнеш нещо голямо, ти пак не си нещо да гръмнеш. Докато при кеша има шанса, макар че и той при вас се продават проценти, нали, доста. Да, доста хора продават. Аз не съм продавал. А търсиш ли по принцип да взимаш от хора и правиш ли, нали, то не е врътка да но, но реално бих продал. Бих продал, просто пак ти казвам, аз не съм много в такива общества, дето просто има хора, дето се смеят, продават, аз просто по принцип знам, че ако кажат, доста хора ще ма снапнат за всякакви проценти на живо и за турнири и за всичко. Обаче трябва да е примерно някакво много хубаво 25-50, примерно 5K не, просто за мен да е малко по-високо и да реша примерно да продам половината екшен, да си игра с едно 25-25. А би ли ти било комфортно като игра? Смисъл, човек няма абсолютно никакви проблеми. В смисъл 25-50 ще го играя като 2-5 или като 5-10. В смисъл въобще няма да ми влияе. На мен примерно ми влияе, не точно, че съм качил нивото, ами ми влияе, че смисъл някакви други хора са ми закачени за гърба и примерно, нали, ако направя някакво решение, което първо не е било оптимално, после едва ли не подвеждам някакви други хора. От тази гледна да ти точка. Кажа, моя опит от тези места, където съм ходил да играя на живо, на доста места, където не са ме познавали, са опитвали от началото супер много да ме натискат. И просто като видя, че горе-долу вземаш някакви адекватни решения и всичко това, и това коренно се променя на втория, третия ден и вече се знаят и въобще не са, даже тотално не се занимават с тебе, разбираш? Нито те таргетват, нито се опитват нещо. Да. Даже да ни кажа, че по-голямата част гледата избягват. Да, викаш, пробвата в началото, ако се причупиш, ако видят, че не то стават всеки нещата. Всеки пробва, реално ако се появи някакъв нов човек, примерно рек на някакво ниво, реално винаги ще пробваш да го причупиш, да го видиш. Я чай да го видя, този затука ли е, не е ли затука, че са огънили на някакви линии, да почнат да трепетват малко по-лайт и така нататък. Да. Което реално е стандартно е смисъл. Просто като видя, че се вземаш добри решения, просто си играят стратегията и не та таргетва това. Ти какъв си Тукът е по... Реално... Да, извиня, че те прекъсна. Да, и като реално не съм гледал прено някаква супер много да са таргетват реговите на живо, просто си играят стратегията и това е. Абе, смисъл... тия варненските са таргетват помежду си, да ти кажа. Не ги знам коя е схемата, ама ми се случва, играя в Интера, примерно 9 човека маса, има 4 фиши, изведнъж се получава някоя ръка, 4 рега, префлоп замесени в някакви all-in ситуации, викам, какво стани, стоим уж заради тук, заради другите пък. Така че да. Да, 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 във ванна, тук е. Там малко егото повечко. Там е доказване. Ами, не знам, аз да ти кажа, нямам много голямо его. Тивам да се играя. Даже в повечето пъти е в моят щърп, защото играя малко по-френдли, отколкото трябва на някакви хора, пък това да. Не е хубаво да се прави със за самата игра. Реално. Ами на масата всички сте си противници, буквално в живота моите си приятели. Не, защото просто си такаш, но ще ги променим тези неща за бъдеще. А Черно море как е? Има ли шанс за развитие там за игри? За нещо по-сериозно? Според те?
Еми, ще кажа, но все пак да не обидя някой. По принцип, има много голям шанс, нали, са правят някакъв много голям ремонт, да се свали, да се направи някакъв нов покер рум, слоят малко повече маси, може да се направят и малко по-големи турнири. Примерно, всичко е да се могат да се карат някакви групи, защото това е смисъл. Ние в България няма как да има някакъв кеш, който да е нещо да правиш нещо. Аз бяхме в София с едни приятели на вечеря и после отидахме до това казино в София Милениал и човек, те ме пита, че играеш ли. Какво да играе, човек? Те на двете маси едно 2 лева, на другата 2-5, дето се говоря там с едното момче, той казва, какво да сядаш, тя тук маста за един фиш. И всичките играят за един фиш. Смисъл, ако реално, ако няма някакви чужденци, няма какво да се случи реално. Позитивно как, за покера как в България. Как си го обясняваш? Мисъл, че стандарта ни е по-нисък в България, откъм, нали, като заплати, защото сега пръвно в тук съм виждал и баби сядат с 100 евро на 1-2, дето без да ги загуби, няма да така драма. И човек, обяснявам се, че примерно няма как в такива държави, като в България, да има на местно ниво някакъв по-приличен покер, да кажем по-висок. По простата причина, че как да регулярно да играеш 5-10 в България, като минималната заплата примерно е 750-60 лева. Как да стане това нещо? В смисъл, човек идва примерно в Лондон и си лиска 300-400-500 паунда, ама той взема 4-5 хиляди. Реално. Много бърта. Да, точно това. Съотношението в заплатите е доста... Да не говорим, че потока в Европа е доста по-голям, стандарта е в пъти по-голям от България и потока в тези големите градове е брутален. В смисъл, тук няма как да стане. За съжаление... Тук се чака на един-двама човека цял месец да додат и стават едни панаири за масите. Аз съм тук, запиши ма, съместя. Някакви работи. Е, стига ли, още ли ги правят тия работи? Да, бе, кажа. О, за съжаление, българския менталитет доста ни пречи да се развим в някои... Не български, но балкански, да го наричем, айде. Да. Но в Кипър, виж, са намерили. А кой ти е бил най-трудният? Кипър имаше... Кипър имаше, знаеш, че се прекъсвам пак. Кипър имаше един румънец, деца месеше по... Играеш 7-8 маса на ден. Игра един час, месец. Даже си говорим към той то с какво прави. Имам чувство, че трябва да... Да. Ами да, това нещо явно си мисля, че не му върви. Те, нали, има хора, дето много се филмират. Кой дилър раздава, каква е масата, на кой стол е, ама слънцето откъде блестяло. Също съм виждал на живо в България. Две маси на тази, която играем и ние, значително по-хубава. И то доста, нали? И той става и отива на другата. И аз такъв някакъв чуем, към какво правеше, на тази вика не ми върви. И аз просто не мога, наистина не мога да разбера това. Хора, които се занимават с покер, реално искат да правят пари, това просто е несериозно да го кажеш, разбираш? Просто не мога да кажеш, няма игра на тази маса, защото не ми върви. Дилъра не е моят човек. А, или дай да сменим картите. Дай да сменим дилъра, да сменим картите. Кога става? Той крупи раздава повече време от другото. Всякакви. Да. Ама то по принцип това като го чуеш, някой трябва автоматично да ти в графата впиш. Въпросът е друг, че наистина повечето хора в България, които се занимават с покер на живо, търсят грешките в нещо друго. В смисъл, в дилъра, в картите, във времето. През него минала черна котка пътя. Пък примерно не вижда, че примерно той като седни прави по 15-20 грешки на вечер. Смисъл. Аз много пъти съм обяснявал даже на някакви мои близки. Викам, те малките спотове също са много важни. Защото ти като предадеш примерно днеска 10 спота по 10-15 блайнда, да. Нали, реално, той ти накрая на сесията ще е един байн. Точно. Смисъл, ти като си един байн назад, реално ще трябва да си бъдеш брейк-ивън. А доста хора как гледат, борят за... Да, стакванията, които са били дами на попове на асаци и той му нареди майка. Да, пък не гледат в тези по-малките, смисъл, по-малките спотове. Също трябва да си много концентриран, да обръщаш много голямо внимание на тях. Защото в края на сесията ти може да окажа доста голямо влияние на резултата ти, реално.
Защото не му... А, то тук 10 блайнда, 20 блайнда... Давай другата. А то за онлайн да, сигурно това, това е доста по-сериозно там, нали? Защото като играеш много маси... Реално онлайн трябва да се бориш за, за абсолютно всеки един бай, за всеки един блайнд. Това е смисъл... Просто доста хора има, прено наживо, да кажем, са малко по-респектирани от други играчи. И примерно да кажем, ти му отваряш бутона и той фолдва някаква ръка, дето задължително трябва да е колни. Просто не иска да играе с някакъв определен тип играч и предпочита да са фолдни, колкото да играе. Това също не е правилно, но просто се го правят. Да, ми със сигурност. Кой е най-трудният противник, с който си играл? Може да е известен, може да е безизвестен. Има ли такива хора, които са онлайн, ти... на живо? Ми на живо и онлайн, на живо предполагам ще е по-интересно, ако имаш някой, било то някой по-известен играч. Смисъл по-труден, неудобен, да речем. Или човек, с който да... Не може да го надиграеш чисто. Смисъл, сега във Варда имат момчета да играят доста приличен покер. Сега няма да спомена имена, някой да не се засегнат, други да не се обидят. Е така нататък. В Кипър, примерно, има играчи, дети играят 500 зум. Реално има и дети играят 1-2, 5K в онлайн. Не, реално на живо човек няма какво толкова много да ти направят тези по-добрите регули, защото няма как супер много да те експлойтнат реално. Да. Просто аз не съм от тези, че оверфолдват на някакви хора, защото било примерно 5K рек, нали, реално в някаква ситуация, но повечето хора го правят. А това аз си гледам моята стратегия, моя рейн, и ако знам, че тази ръка трябва да е дефендна примерно на 3-bet, ще е дефендна 100%, независимо срещу кой човек. Са, срещу един съм по-хепи, срещу друг не е чак толкова много. Да. Но реално ти като знаеш точно и как трябва да изиграеш по-слопно, какво може да те преценява реално в цялата ръка. Аз не мога да разбера, някои хора са... Там идва вече преценението от това какво, как ще се случи, защото те реално, повечето хора дефендват някакви ръце на 3-bet, те не знаят как да продължат да играят с тази ръка право на флопа, на търна на ривера, и по-слопно срещу по-опитен играч им е доста трудно. За ти горе-долу, ако знаеш как трябва да се защитаваш в някакви потови, 3-бетнати било, то 4-бетнати, не би трябвало да имаш абсолютно никакви преценения да ги дефендваш тези за ръце, независимо срещу кой човек. Да. Но ако са достатъчно опитен и абсолютно не виждам от какво има да се преценяват хората. Сега вече ако таргетваш повече фишовете, не си чак толкова много опитен, нали, предпоръчително е да се фолниш с третия блайнда там или колкото и да не се занимаваш реално така, но аз не би го направил. И ми хора, даже, играчи различни. Даже знаеш колко пъти, колко ти странно да звучи, си викам на ум, дано този да ме трибетни, тук сме с по 300-400 блайнда дип, тая е някаква интересна ръка. Мисля, ти се чувстваш като цяло и комфортно да си играеш и с по-дълбок стакове, нали? Това си говорихме, че не си от тези, дето ресетват стаковете си на 100 блинда и... или пък под 100. Чувстваш се комфортно да си играеш по-дип. Прекъснахме нещо. Се възстанови. Пак стана нещо. Да. Пак стана, този път записа си продължава, само камерата. То не знам, що, да. Не знам, що Discord-а май на всеки час изключва, автоматично нещо правят, има нещо такова. То може и от мен да е проблема, защото аз стана брав. Но да, като цяло почна да говоря, че се чувстваш комфортно, като играеш по-дип игри. Не бягаш да, от такива ме, игри. Да. Но това най-вероятно идва с някакъв опит и с увереността ти в пост-флоп играта, защото... Еми да. То принцип по-важно е, нали, реално да играеш доста солиден рейндж пред-флопно, защото колкото по-солиден пред-флопно, толкова по-лесни решения ще имаш пост-флопно, нали, реално.
Ако стигнеш с някаква маргинална ръка, примерно да играеш по-свопно, ще е доста по-трудно. Да. Нали, реалност. Затова колко ти е по-солиден рейнджа пред фокна, толкова по-лесно играеш пас. А имаш ли някакви хора, които следиш в момента, така... Не да се учиш от тях, ама примерно да ги да следиш как се развиват, кога играят, а някакви тенденции, които, нали, да виждаш какво... Кое е... Защото България преди време имаше, нали, един, който го знаем всички, всички казаха, той каза така, се играе някаква ръка, всички почват да играят така. Ма що се играе така, малко хора осъзнаваха. Или ти основно с приятели си коментират и дискутирате ръце? Виж, сега да ти кажа нещо. В смисъл, примерно да кажем на 100 NL, играта и на 400 NL, ако трябва да ги сравнявам реално като стратегии, с едно, на едното да играеш Федербал, на другото да играеш тенис на корт. Та е малко ситуацията. В смисъл, няма как някаква стратегия, примерно, на хайстекса да му вземеш на някакъв човек стратегията и тя да е супер успешна на по-низките нива. Разбираш? Със сигурност няма да работи. Просто трябва да се адаптираш върху това ниво, което играеш, върху филда. Върху това е. В смисъл да почнеш да експлойтваш филда и така нататък. Колкото по-низко играеш, толкова по-лесно ще експлойтваш целия филд. Колкото по-нагоре се качваш, търсиш индивидуално грешките на реговите и ще ги експлойтваш в определени линии. Реално. Да. Но да, гледаме доста видеа, high stakes ми е доста интересно, но то пак няма кой знае. Гледаш им някакви анализ, гледаш, обаче те просто се настройват върху един... Играта на единия върху другия, тя няма нищо общо с това, което е реално, търсят се някакви експлойти и така нататък. Да. Това няма как да помогне на игращите, които играят по-низко. Даже напротив, по-скоро би ги объркало. Точно, да. Тоест, по-скоро бихме го дали като антисъвет да не са гледат такива игри на високи нива, да си намерят някой, който примерно е на тяхните, малко над тяхните нива. Да, по-добре да, пак, както казахме, да не бързаш, стъпка по стъпка, вече да се качват нивата, когато си бил твоето ниво, на което си в момента, нали, ако играеш прено 100 NL и си го биеш примерно там 4-5 бибита 100, тогава да се помисли да се качиш на горния лимит, нали, преди това пак, ако можеш, нали, да вземеш ръце примерно за този лимит, да разгледаш играчите, няколко мои ти помогне с някакви съвети за тях и така нататък. Нали? Но сега примерно да гледаш някакви видеа от High Stakes и после да кажеш, чакай ти, сега ще го пробвам. Няма да проработи със сигурност. Да, и предполагам, че би посъветвал да се потърсят коуч, мисля, че го каза, за работа с някой треньор, който да даде цялата тази информация доста по-бързо и да ги ориентира къде са. Да, мисъл... Да, това е най-лесно. Ако имаш някой, който приятел, който така е по-навътре в материята, може доста по-бързо да напреднеш реално и да ти помогне доста по-бързо да освоиш някои неща. И вече като имаш солидна основа и да запознай с няколко програми, с това как можеш да учиш, да се анализираш, да се подобряваш, вече ще почнеш малко по малко сам да се изграждаш стратегии, да учиш и, нали, съответно той пак ще помага. Реално, но не е чак толкова много, нали. Ще почнеш и ти да навлизаш малко по малко в материята. Да. Супер. А ти ментално как работиш? Или не полагаш сега някакви усилия вече? Имаш ли, търсиш ли някакви варианти за развитие си още? Според мен няма човек в света, който да каже, че ментално е стигнал тавана и няма върху какво повече да работи. Винаги имаш. Ама гледам, когато просто съм виждал в някакви други играчи, когато са прекалено и просто се лечи някога, когато си изморен, нали, може да кажем и отекчен, няма желание,
По-хубаво да отидеш да си починеш, да правиш нещо друго, ако играеш на живо, не просто да седиш на маса, защото тя маса е много хубава и аз трябва да играя тази маса. Ние напротив, в смисъл, много пъти съм слушал хората, как ми казват, тази маса ще заспа, ама ще играя. Не трябва да е така, в смисъл. Да. Просто са правят тук едно грешки. Отделно не съм фен на много хора го правят, аз никога не го правя. Примерно се играят някакви маси на живо по 30 часа, по 40 часа, но просто има там някакъв, дето... Го чакалят, да. Да, примерно аз ако изкарам максимум 15-16 часа, просто ще се прибереш и легна да спа, независимо колко е хубава маса, защото просто вече имам някакъв изграден режим и гледам да го да следвам. Го да. А колко ти е ами да, най-дългата сесия лайв? Или онлайн, смисъл, коя е по-дълга? Предполагам, лайф ще е онлайн по-дълга. Съм имал много брутални сесии преди, сега гледам да не са чак толкова много. Последно време гледам да играя между 8 и 10 часа реално. Като някога вземам някаква почивка. Ако... Примерно ако масите позволява да се взема почивка, вземам. В смисъл, ако няма много фишове по масите, се вземам почивка, ако са много хубави игрите, не. Но достатъчно добре съм се конструирал деня, за да съм достатъчно свеж тези 8 часа да играя оптимално, реално. Той е доста това ми е. Доста сериозно натварване според мен, защото малко хора могат да го издържат. Ами... За да си в кондиция това... говоря, нали? Не е да натискаш само копчета. Еми пак е много до нагласата на човека, смисъл до нагласата, примерно ти да играеш пред, примерно 2 месеца или 3 месеца, просто да се направиш, да кажеш аз ще играя така 5 дена в седмицата, ще играя, нали? Просто самата нагласа. Сега ако седнеш с нагласата да играеш примерно 3-4 часа, нещо да вземеш 5 стака, да станеш, такива работи, не, просто не трябва да се влияеш въобще от резултатите, трябва да седнеш и да играеш добре и концентриран. Това е, тези резултати ще дойдат сами. Няма нужда да ги гледаш през 5 минути да цъкаш, къде да гледаш да рефрешваш, да. Да рефрешваш, да. Гледай как ме съкнаха, гледай, отиде графиката надолу. Да, и много е важно, примерно, нали, пак казвам, ако не съм вече много-много изключителни игрите, просто ако си тези 8 часа да не ги престъпваш много, да не станат примерно 10-11, защото после режима се разваля, на другия ден са два варианти. Един е да се развалиш режима, другия е да станеш на време, пък да не си се наспал, да трябва да си вземеш почивка другия ден, защото ти реално няма да си много окей за игра. И какво става? Ти играеш предния ден 2-3 часа повече, но другия ден не може да играеш, защото реално си играл 3 часа и ще мислиш 8. Да. Затова по-добре е всичко да се следва. Нали, пак с някакви изключения. Трябва да си има някакъв график основен, да, който се придържа. Аз даже супер много са, не съм доволен от себе си последните 2 години, защото бях си почнал в фитнес, тренирах се много добре, после дойдоха пандемиите. Имаш много хубави игри, както знаеш, ти не се знаеш какво става. Да. Бяха после... въпросителни времена, то сега дано... Да, покрай тези и сега... осложнения пак има някакви въпросителни. Да. И със сигурно се съветвам хората, които е задължително някакъв спорт. Той просто е задължително някакъв спорт. Може да е плуване, да караш колело, да се разхождаш, да бягаш, на което каквото му е хубаво. И ако възможност храната да оправиш доколкото се може. Трябва да се еде... Трябва да се еде внимателно. Особено пък с нашата... работа и с недоспиването и тия неща по някой път се едат някакви буклуци, дето просто ти трябва някаква енергия. Еми те най-зачко го правят хората, то и аз съм го правил, сега гледам да не се случва. Примерно става 3 часа вечерта, нямаш нищо подготвено и си много гладен. И какво правиш? В смисъл, ти трябва да гладен си много, искаш да едеш нещо и отиваш и едеш примерно една вафа или един круасан, защото да, нещо бързо. Е сладко. Нещо бързо, да, въглехидрат и готово. Готово и след 25-тия круасан вече почват нещата да се влушават. То най-важното е за здравето, нали? Ти остави да, да, другото. Еми, младите това... да му мислят, ние вече сме жени с деца,
Дали сме всичко на света. Шегата на страна. Е. Хубаво е, хубаво да се такова. Аз познавам програмисти, при дето сяда с дволитрова кола и на един ден той една кола си я удря. Като аз първо такова нещо не бих направил никога, ама... Еми, да, то не е проблем правилно един път в месеца, ако много се допие да да, пиеш да, нещо, нещо нали... такова, но не трябва да става всеки ден да пиеш някакви такива работи, хубаво да се... Отделно и аз, правилно, като се оправя супер много храната, имаш супер повече енергия, супер концентрацията се покачва в пъти, чувства се, правилно, като едеш гадна храна, какво става на третия, четвъртия час, се чувстваш като пребит да, на да. Масата, спи ти се, не си в кондиция, пък като влезеш в някакъв режим, идеш чиста храна, пиеш вода, спортуваш, просто си в топ кондиция през цялото време и деца вика 8-10 часа на живо няма да усетиш въобще кога е минало времето. Като пиеш нито вода, да ти се спи, до нито тоалетна ходиш ли с такива дълги сесии или тичаш? Еми, тича. Бързаш, тичаш и никой да не те спира по пътя. Да. Да, няма как. Рисковете на професията, или то в турнирния покер ами, имаш 5 минути. По принцип гледам, когато сядам да играя, да пия примерно вода. Да гледам примерно 1-2 часа преди сесията да ни пия вода, реално, и вече се слагам до мен една бутилка вода по време на сесията, ама гледам да не съм наливан, да пия по малки глътки, примерно 1-2 глътки, нали, да не ми се налага да ходя супер често до туалетната. Да. И реално и това съня ми после като си легна да е по-добър, защото аз ако пия постоянно вода през сесията и да ми свърши сесията, аз трябва да стана 2 пъти до туалетната, докато си по-прям. Вечер ли играеш основно или различно? По принцип винаги съм играл вечер, просто е причина, че през деня малко е трудно с трафика, реално. Даже днеска отворях Старса и бях шокиран, че в 1 часа събота има 15 000 човека. Това е нереално просто. И просто ако играеш през деня, 2 маси, 3 маси, не му я вкараш обем. А пък пак си реално там на компютъра, губиш време и не правиш да игри. Трябва да комбинираш примерно 2-3 зали, реално. И така. А то но предпочит... Старс имаха сега някакви рестрикции за маси, нали там за кеша, 4 маси или беше... Да, да. Да. Но в други зали мисля, че става си още работата с повечко маси. Ами, аз играх в момента в бета и няма проблем. Се отваряш колкото искаш. Не знам, до 24 са, доколко не съм отварял толкова. Сериозно количество. Ти основно колко маси играеш в момента, аз мисля да ти е комфортно. Не, комфортно се чувствам на 6. 6. Еми да, то... Ти ако си играеш по-високо, по-високите нива, 6 маси не е малко. Ами да, да. 6, да. То не, е, не добре, е 10 е нива да добре си наблъскаш 20 маси. Или да, то там е малко кликане на бутони, нали знаеш? Да, да. Абсолютно. Но няма как някой да те остави, да те поставя в някакъв труден спот да... Пробвал съм и повече. По едно време играех 9-10 маси. Реално, ама ми се влушиха много резултатите. И просто видях, че мисвам супер много спотове, които, както казах по-рано, тези по-малките, просто ги изтървам и защото имам екшен на 2-3 маски, деца требетнати, примерно, и решавам тук да не мисля много върху този спот и го предавам. И после, като ги разгледах и разбрах, че това не е много удачно и реших да намаля масата. Да. А ти горе-долу как на... Ти, нали, предполагам, си ползваш някакви там софтуери и си следиш резултатите, като BB на 100 и така нататък. Но, да, в смисъл, имаш ли си някакви лимити, които си поставил за определено ниво? В смисъл, ще ги бия с 5 BB на 100 на 100 NL, после ще гоня на 203 или така нататък. И колко ръце горе-долу като семпъл са ориентировачни да каем на хората? Много хубав въпрос, ще ми е много интересно да отговоря. В смисъл, много хора казват, даже съм го коментирал това с един наш общ познат, с Стоянския, поздрави. Ми се говори ли, че някой казва примерно, че би примерно 200 NL 5 BB, нали, реално. Да, ама този човек примерно вкарва 30 000 ръце този месец. Разбираш? Да. И той примерно бум хънти, той има 6 маси на лимита или 8, той играе 3, реално. Добре, той губи 5 BB 100.
Аз примерно ще играя всичките маси и да кажем ще го бия примерно с 3,5 на 4. Само че аз ще вкарам 3 пъти повече обем от него, нали, реално. Отделно, нали, колко ти малък да е рейкбека, ти имаш и рейкбек, нали. Ти пак правиш И повече тя пари, как... да. В смисъл, че правиш повече пари на час от, реално от него. Да. Затова не е много, да кажем, той тос би еди колко би би... Той, той е много добър. Да, човека, ама той човека примерно за годината е вкарал 120 хиляди ръце, пък ти си вкарал 600, 700, 800 хиляди. Реално е колко пари правиш примерно на час или... Зависи. Тоест, но... до някаква степен може да се компенсира уменията с игра. Или пък някои предпочитат умения с по-малко игра. Или пък, там пък, предполагам, че вариацията пък може да ти е по... Еми не, то да ти кажа, примерно, ако си малко по-опитен повечето регови, почваш да ги батълваш, примерно, по лобитата. И повечето, примерно, не играят и заминават и остават 2-3 рега. И по това време идват някакви фишове, разбираш? И те вече трябва някак да дойдат на самото ниво, на самата маса реално. И така си е добре, по-хубаво да, обаче не им се занимава вече. Повечето регови, като направят една-две орбити са само регови, двама поне заминават веднага. Да. Еми... И затова ти, казвам, че това е много специфично, кой колко би, нали, кой колко би това ниво реално. В смисъл, същото е на живо. Някой играе примерно 5-10, като има само фишови, да кажа аз тази година съм 10 стака напред. И ми дай, че съм 10 стака напред, примерно за 5 сесии, нали? Реално, рънал се добре. Само че аз примерно съм играл повече, по-тежки филдове, само че правиш примерно, нали, реално колко може да правиш. Примерно, ако е някаква прилична играта, примерно да кажем 50-60 блайнда на сесия. Реално ще правиш горе-долу. Да. И така. Много е, много е специфично. А лайфа според тебе как е там момента, защото то там, ако ти не си уверен в уменията си, много трудно може да се хванеш, нали, биеш ли нивото, не биеш ли нивото, защото ти може ги виждаш, че са за тебе са слаби играчи, ама пък може и ти да не си много добър, защото има такива хора, дето цъклят лайф, прави някакви пари, ама... Писа, много е... Много често има хора, които са много добри онлайн, пък не се адаптират добре в лайф игрите. И обратно. Разбираш? Да. Така че трябва да... Смисъл, трябва да се адаптираш. Смисъл... Просто да си адаптивен и да не правиш доста работи от онлайн играта, въобще не работят лайф. Така че... Аз има някакви неща, имах един познат, който лайф имаше много така силно мнение за себе си. Играеше 1-2-2-5, се пускаше и го счупиха в бета на 25 ЕНО. Направо го разкостиха. Еми, то да, да ти кажа ли как е? Те в 2 плюс 2 имаше някаква статия и казва, че реално ако играеш 25 ЕНО онлайн и биеш нивото, без проблеми, биеш на всяка по света 1К, примерно 5-10 лайф. Толкова е сериозно. То според мен, знаеш кое е най- което учи най-много онлайн покера, което ти помага най-много в лайф играта? Дисциплината и търпението, нищо повече. Това е. Защото просто ти онлайн изграждаш някакви такива навици, които някакви ръце, просто за 100 000 ръце ще видиш, че не си ги изиграл нито един път. Просто знаеш, че той не ти е френджа, не го играеш никога. И това супер много ти помага, когато играеш лайв, защото просто не може да кажеш да фолдваш 3 часа и да кажеш оф, почвам ги вече там с някакви работи. Да. В смисъл, просто продължаваш да си фолдваш. И мен ми се е случило примерно някакви маси да ми казват примерно оф, ти си най-защития, някакви работи, пък аз примерно 3 часа нямам ръка, която въобще да отворя. Абсолютно има така. Така че въобще... Доста се опитват да те провокират, нали, лайф, някакви такива работи, просто... Ти си, вече, знаеш за какво доста... си отишъл, знаеш си играта. Да. Въобще не обръщам никакво внимание и просто си играеш. Да, ти си отишъл да правиш пари и да играеш покер, а не да влизаш да играеш всяка ръка, да, и да правиш рейт. Същото нещо... Да, същото нещо е... Никога някой не може да ме провокира, примерно да играя някакъв лимит, който не ми е комфортно.
да ми каже, ела тук, бе, сега тук ще играем и тъс игра, тя е за мъже, еди си какво, някакви е такива. Като не ми е поник. Банкрола или не е моя лимичка, ами да, смисъл, играйте си мъжете, там аз някакви други ще игра. Да, за деца. Да, е, да, аз ще играя дец. Това е проблема с егото, да, трябва много се внимава и... Така, да, че... да, постоянно има някакви хора, даже има доста хора, дето това им е работа, те не играят някакъв супер добър покер, просто са се намерили някаква ниша да провокират играчите, да го тютни, нещо такова. Това е не смисъл. Аз винаги съм бил някакъв противник на това и съм гледал примерно и съм казал винаги на тези момчета, че когато се научиш да играеш наистина добър покер, това няма ти е необходимо да го правиш. Смисъл, няма ти е необходимо да се опиташ нещо да направиш даже някога извън правилата, за да тютнеш някакъв човек. Да, да, абсолютно. Така. Ами добре, да отиваме към края, да не доскочим на хората и да не изгубим пак записа, че направо вече се притеснявам. Кажи ми, като си минавал през всички тия години покер, имало ли някой български играч или някой световно известен, който ти е бил интересен и би ти било интересно да го видиш тук на гости, да му зададем някакви въпроси? Било то и за ментал, за техническа част на играта, било то кеш играч, МТТ или някакъв? Еми, има със сигурност, но знам, че няма как да дойде тук, така че... Е, никой нищо не се знае. Макар, че има, да. Има. Въпреки, че в България последно време човек, това, което наблюдавам, почти не останаха български играчи, които да играят. Даже, което наблюдавам и ти наблюдаваш повечето хора, които ги покани са MTT играчи. Виждаш какъв отлив има от по-високите лимити, реално. Даже и на, да кажем, и на average 70-80-100 buy-in също има много голям отлив от играчи български. В кеша, да кажем, почти няма играчи, които да играят. Има само един играч в България, който играе high stakes, нали, истински high stakes, деца вика. Това е. Просто наистина последните години играта стана много-много трудна. Трябва да полагаш супер много, да си супер много дисциплиниран, отговорен, супер много учени, супер много да си отдаден, да се решаваш от някакво време от семейството, от приятелите, за да постигаш някакви по-сериозни резултати. Това много често демотивира играчите и просто не искат да го правят, но няма как. Това е успеха и има и друго са. Някой ще каже, абе аз преди 7-8 години играех по 100 часа на месец и правих 10к профит. Сега играя по 100 часа и правя 3-4к прено или 5к или там нещо си. Еми да бе, то преди 10 години беше едно, сега е друго. След 3 години ще правя това... и още по-малко профит. Да, и това просто хората супер много ги демотивира и прено, повечето хора, дет знам, не са готови примерно 1-2 месеца да имат лоши резултати или 3, това ги супер много ги демотивира, почват да търсят причини в различни неща, по-малко в себе си, но това няма как, трябва супер много да работиш, да си готов на... Да обобщим, на че няма лесно, няма лесен път, няма шоркът, няма. Всеки трябва да се мине от по нивата, по пътя. Ти нищо не каза себе си. Кой играеш в момента? Да, аз съм безинтересен на хората. Ами, не, лайф не играя. То откакто стана пандемията, тук специално лайф турнирите умряха. Сега почват лека по лека да се възвръщат. Има кеш игри, ама аз не съм фен на кеш игрите много. И си играя в Poker Stars Spin & Go, да, формата. Тук там е някакви турнири по тукашната серия, ама ние си играем в отделен филд от играчи, испанци, португалци, французи, което е супер като цяло, нали, регулиране пазара, има данъци, което е минус, но пък няма пълно щастие, така че от тази гледна точка. Живот и здраве на ЕПТ Барселона, може да се видим, ако отскочиш. Ами,
Между другото, преди 2 години играх Heads Up за пакет за 23 бона и го загубих. Тогава малко ми е едно така търсене. Еми, сега ще отидеш, ще го За... спечелиш, това е. Играх пакет Това точно е, ето. за хай ролер имаше пакет 23k или 25k беше целият пакет. От някакъв фри рол бях свенал даже. И Heads Up стигнах и да, Heads Up играч и го загубих. Кога ти кажа? Ще е драма Еми, пълна. ето, това е дето говорим сега. Мотивирай се, кажи. Абе, аз отидах преди 2 години и го загубих, сега ще го спечеля. Еми, адано, адано. Тези между другото се възвръщат сега, да, IPT Барселона ще има това, на Бахамите май се връща този турнир. Ама, ентитето не ми е някаква така цел като цяло. Би било хубаво, нали, да може да се съчетава с някакви пътувания, с семейство и турнири, ако може, ако не може, се натиска моя формат и това е. Пък кеша наистина мен това, което може би ми е минус, че нямам това търпение, тази дисциплина да чакам момента си, се искам да играя, защото моят формат по-динамичен и там искам да се лиска по-бързо и да се приключват нещата. А даже на този турнир, при нас като гледах филда какъв е на златните, просто знаех, че няма смисъл да правя някакви неща, които обикновено правя в кеша, защото просто те сами са подарят. Еми да, тия хората правяха супер много грешки реално и реално трябваше да изчакам някой човек някъде да сгреши и аз да имам ръка, смисъл, с която да съм подготвен някъде в дадената ситуация, дадената ръка и така и стане човек. Малко по малко, без някакви кулъри в моя полза, малко по малко хората правяха огромни грешки и това стана. Да. Ами, значи покера жив, все още има доста... доста не, слаби жив е играчи. Човек. Доста хора се опъгат, ама на мен ми харесва. Даже деца вика малко. Доста хора ги демотивира това, че става по-труден. За мен е обратното. Мен ме мотивира пък повече да ставам аз още по-добър и да... То реално да. Реално. Това, което слушах наскоро точно на един подкаст, че времето точно показва, нали, тия хора, дето са фалшиви герои, те отпадат лека по лека. А пък тия, дето да, с да. Истинските, нали, професионалисти, те си продължават, защото това е начина. Но, значи все още имаш тази любов към играта и това... Да, имам любов и садам всеки ден с желание. Не е просто, защото така. Трябва седнеш днеска да играеш. Не, просто аз наистина имам някакъв състезателен дух и искам да... Просто да се съревновавам с всички и така. Смисъл, не е само за парите, нали? Парите пак са някакъв важен фактор, обаче искам малко или много да ми е интересно. Примерно, ако знам, че мога да отида да играя на лайф и ще спечеля същите пари, които ще спечеля онлайн, ще предпочита да играя онлайн със сигурност. Да. Ами супер, пожелавам ти много успехи и на кешмасти, и на турнирите, да много се засечем на някой голям турнир пък. Здраве и живот. Като чипна нещо голямо, ще ме поканиш пак. И как? Да разкажем. Ама първо трябва да го запиша. Пожелавам ти да много си оправя работите с записванията. Представих ви Христо Димов, Туната. Кръга на шега. Да, кръга на